спинингов риболов и така нататък, но това е оправдано, когато правят дълги преходи. Поне за мен, когато правят дълги преходи по планински реки, в 90% от случаите лека е всичко, има достатъчно джобчета, които може да влезе абсолютно всичко, по което имаме нужда по време на еднодневен риболов, включая шише с вода и един сандвич, ако щете. Но лека се явява наистина нещото, без което един спинингист не може. Добре е да промазана материя някаква, така че да не се мокри лесно, тъй като случва се да вали, да цопнеш в ръката или така нататък. Едни здрави обувки са много важни, за да не се късат през, както видяхте днес, на доста клонации да се спънахме и така нататък. Просто комфорта, личният комфорт и предпочитания и не на последно място финансовите възможности. Значи задължително е от гледна точка екипировка носенето на очила, които е добре да са поляризиращи, но и да не са. Един спинингист винаги трябва да е с очила, тъй като те са част от предпазното облекло, ако мога така да кажа. Често при закачки, когато подръпваме блесната, за да откачим, тя изкача, има случаи на удари в лицето, очите и така нататък. Шапка задължително също, която ни предпазва от клоните, в които да си забиваме главата непрекъснато. Знаем, че при спининг риболова на пастърва движението е едно от основните неща. На нас ни е много трудно да открием всеки един от спинингистите, тъй като те бързо се преместват, а и са на различни места, понякога далеч един от друг. Добре, нека да поговорим за самата пастърва. Аз забелязвам, че когато вие отивате до някакво определено място, съвсем тихо стъпвате. Тишината важна ли е? Това да не те забележи рибата, важно ли е това? Лично за мен по-важното нещо е не тишината, а това да не те види рибата. Подхода към мястото, което сме избрали да заметнем, е изключително важен. Значи не е все едно и също дали ще заметнем от... тъй като едно място може да е доста обширно, примерно 10 на 10 метра в реката. Не е еднакво дали ще заметнем само отдолу нагоре или отгоре надолу. Там добре е там така да се позиционираме, че според представите ни да обловим първо мястото, частта от мястото, където там предполагаме, че има риба и след това вече да експериментираме. Но подходът към него е добре да бъде да се спрем до брега до толкова, колкото ни позволява да заметнем и да не се подаваме много. Както видяхте, приклякваме, лазим на колене и така нататък. На по-малки рекички се е случвало и да пълзиме едва ли не, но това е вече малко по-екстремна ситуация. Тук на река Златна Панега, когато замяташ, как точно знаеш къде искаш да отиде твоята примамка? Смисъл, кое е от значение за пастървата? Къде точно в реката е тя? Това е една много обширна тема и понеже се водят доста спорове, но като цяло има няколко точки, на които можем да се спреме, ако мога така да кажа. Това къде ще подадеш примамката е изключително важно, като най-важно е може и първото замятане на плитките места. Като по това нещо визирам позиционирането на риболовеца и точното замятане в мястото, където предполагаме, че стои рибата. Специално тази си река не се отличава особено от останалите реки пастървови, но тук все пак можем да определим нещата като малко по-специфични, според мене. Нямам много опит на тази река, но усещам, че самият пастървов риболов не е същия като на другите места. Много често се ползват приеми, които не правиме на други реки по-малки, тъй като реката е доста дълбока на места и понякога е оправдано, но като това да стоим върху рибата буквално и да замятаме, докато успеем да я накараме да клъвне. Лично ти къде я търсиш рибата?
Значи обикновено, търсейки място за замятане, т.е. доближавайки реката, си избирам мястото, където ще замятам. Значи как го избирам е малко сложно да кажа, тъй като това при мен е по-скоро усет. Обикновено трябва доста повече опит, за да опишеш как го правиш нещо. Но приближавайки реката се стремим да преценим според нас естествено къде стои рибата. Обикновено тя е на места след големи камъни, където тук се завика там водата. Значи в тълвега на реката, където има някакви пясъчни коси. Виждам, че замятате където има паднали дървета. Естествено, значи всяко едно дърво или голям камък, който е в реката, е предполагаемо и то перспективно като укритие на риба. Обикновено на тази река се стремим да замятаме там, където много по-малко хора замятат. Тъй като очакваме, че рибата не е толкова наплашена, я търсим там. Не е толкова важно да замятаме в конкретни точки, които според дебелите книги, както там ние казваме, да стои рибата. Понякога се изненадваме от изключително недашни места, както ги наричам. Добре, примерно, това означава ли, че ако някой от твоите приятели е минал преди теб на това място, няма смисъл, че да отиваш на него? Специално на тази река означава, че който и да е минал пред тебе, ти си длъжен да заметнеш там, стига да не е браконьер. Тъй като реката е такава, че по-слабо бихме изплашили рибата, отколкото на тази малка по-ниска река, където двама души са много. Тук е имало прецеденти, които след минаването на няколко души минава, да речеме, 5 човек и улавя голяма риба. Тя през цялото време е била там, просто е харесала неговата примамка. Или той е намерил начина, по който да й подаде, за да я хване. Единствената риба, която ние успяхме да заснемем днес, е на Павел, пастървата, която той улови. И той каза, че трябва да тръгваме от това място, защото няма да има втори успех на него. Защо е така? Обикновено при улавянето на риба на дадено място, особено на пастърва, тя е доста игрива. Значи не случайно ние сме пастърволовци, тъй като тя е най-борваната риба. Айде, една от най-борваните, да не обиждам останалите там колеги. И доста се бори. Другите риби, които са там, ако ги има, са доста предпазливи и се плашат. При улавянето на една риба е добре да сменим мястото, което не означава, че за деня там повече не бива да се върнем. Просто трябва да оставим време на останалата риба, за да се поуспокои. Рядко на едно място стоят повече от 2-3 риби. Да не кажа повече от една риба там дори, тъй като това е пастърва, тя е малко, там е единака, териториална риба е. Когато то са по-дребни, можем да разчитаме на успех от едно и също място да извадим 2 до 3 риби. Но ако е по-едра риба, това означава, че трябва да дадем време на мястото, за да може мястото на рибата, която ние сме извадили, ако сме я прибрали, да се вземе от нова риба. В хода на излета обикновено се сменят няколко вида блесни и воблери, докато се оцели оптималната изкуствена стръв, на която пастървата кълве най-добре в този ден. Твърди се, че блесните и воблерите пастървата припознава или храна под формата на рибка, или нашественик в собствената си територия, който трябва да унищожи.